Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както сте видяли от заглавието на този клип, вече имаме педо тениска. Ето какво представлява и самата тениска, ако не сте видяли вече снимките в Фейсбука и в Инстаграма. Тениската е направена специално за поредицата на Pedo Bear, понеже виждам, че тя много ви харесва и реших да направя една тениска свързана с нея. Ето какво представлява и самата тениска. Ще бъдат само бели, защото така най-добре синхронизирахме цветовете, иначе няма да стане яко, ако направим други цветове. Сега ще ви покажа и откъде може да си поръчате. Първо, линк ще има долу в описанието, откъдето ще може да си я поръчате. Ако пък искате да използвате друго място, може да погледнете в Facebook страницата ми, влизате в нея и... Сега ще ви покажа, аз съм направил един пост специално за нея. Та ето го и поста, сега ще ви обобщя какво съм написал в него, така че да разберете абсолютно всичко. До края на 2017, именно целият декември месец, тениската ще бъде на 15,99, като цената не включва доставката. След края на 2017 тениската ще приеме своята основна цена, която ще бъде 19,99. Първоначалните поръчки ще се забавят, което ще рече, че поръчките направени до 8 декември, а именно следващия петък, ще бъдат доставени след 11 декември в срок от 10 работни дни. Така, един че вашата тениска ще бъде доставена преди Коледа, може да бъдете спокойни, крайният срок за доставка е 21 декември. След което, ако сте решили да закупите тениска, просто цъкате ето тук, този линк ще го има и долу в описанието, както казах. Тук отново съм ви обобщил всичко, за да не кажете, че има нещо, което не е било написано. Освен това съм добавил и своя имейл адрес, където ако желаете ще може да изпратите снимка с тениската, така че да я кача във Facebook страницата ми. Следва да попълните един кратък формуляр, а именно вашето име, вашия телефон, размер на тениската. Следва име и телефон на родител, понеже предния път пуснах едни такива неща да се продават и повечето от родителите не знаеха и съответно върнаха поръчката. По този начин трябваше аз да заплатя двойно от цената на самия продукт, защото продукта го продавах ефтино, пък то доставката излезе еба си скъпата. И да, затова напишете името на вашия родител и съответно неговия телефон, за да се свърже наш човек с него и да потвърди вашата поръчка. Следва адрес за доставка, а именно в кой град живеете, улицата или офисния конт, който е най-близо до вас. Хора, това ще бъде всичко от това видео, надявам се тениската ми да ви е харесала, ако желаете да си я закупите, както казах, линк ще има долу в описанието. Да добавя нещо, освен онлайн тениската ми скоро ще започне да се продава и по пазара в София, но аз ще ви спомена кога по-точно и къде ще може да я намерите. Благодаря ви, че гледахте и до следващия път!